Някой така да ни служи с песни от чужда държава, така че сестра имам предвид. Служили са ни братя. Моля името ти, слабо сърце, величая те, Господи, останали си те. Давай вперед.
седеми сестри и братя. Слава Богу. Слава на Бога за всичко, което Той прави в нашия живот. Нашите прекрасни гости си прекарваме много добре. Днес бяхме в дома в Сираци, в село Разлик. И беше страхотно и ние, които бяхме и тук с български произход, също ни хареса много. И вижте, това е пократителна гледка от една страна, защото като гледаш тия деца, те никога не са, някои от тях никога не са имали родители, някои имат, но зарязани там. Самички да се борят с този живот. Вие виждате, че на големите, на възрастните им е трудно, пък ама ли на такива дечица, които хабер си нямат кой свят са се родили, изведнъж се озовават в един дом. Но едно от най-насърчителните неща днес в този дом, че ние им свирихме, им проповядвахме и там нашите гости също. И се оказа, че те изведнъж едно от тях викаме, може ли и аз да изпея една песен? Може, изглезе. Той като почне ни християнски песни да пее, за кръста, за кръвта, за Исус. Всички като се разпяха и се оказа, че са се грижили и други християни за тях и са ги научили много десетки християнски песни и децата вярват, водихме ги в молитва. Беше едно голямо благословение и насърчение. Вярвам, че пак ще ги посещаваме тия дечица. Утре ще ходим в един дом с Божията благодат в Долна Баня, по същия начин както този дом ще са тези деца там. И в петък ще посетиме дома в Доганово. И това е едно голямо добро, сестри и брати, което правим. Божието слово казва, че истинско благочестие е човек да приглежда сираци и вдовици в тяхната неволя. Когато се грижи за такива деца, изоставени, с един родител, без родител, за целия живот зарязани, ти правиш голямо добро пред Господа. Не е задължително хората да те хвалят за това, даже някой може да те плюят за това, това изобщо да не те интересува. Ти се грижи, защото Господ те хвали за това нещо. Това е добро дело, така че аз вярвам, че имаме тая привилегия и тая възможност, иначе трудно така ще се съгласиме да дигнем цялата църква и да тръгнем да посещаваме домове, но като цяло сме го правили друг път и за нас е едно благословено време. Добре, за да не отмем. За да не отнемаме времето на гостите, направо ще им дадем думата, брат Плани, всички вие го познавате, той ще представи останалите. Ще бъдем насърчени, чувстваме голяма благодат, като правим такива духовни така, подвизи за вярата. Ще посетим тази седмица 5-6 църкви и ще проповядваме Словото Божие. Така че нека да приветстваме Уейн, you explain for others. Добре Бога! Добре! We are very happy to be again. Много сме щастливи да сме тук отново заедно. With the family. Нашето семейство духовно. I've got some new people here to introduce you to, so благодаря на Бога, ще виждам нови хора, които ще ви представя. Have you met Ray before? Виждали ли сте Ray там, момчето, което сиди там? Yes, some of you are family. Just say hello, Ray. Нека да поздравим Ray. And they have also my good friend Andrew. Мой добър приятел Andrew. You've never seen him before? Никога не съм виждал. Hi Andrew. Yeah. Julie, she's gone out. Is she where is she? Julie is in Sweden. And my friend Julie. И моят приятел, позната Julie. I know that everybody is really excited to be here with you. Верам, че всички се радваме да бъдем заедно. We're going to have a wonderful week. Ние ще имаме една прекрасна седмица. Today we went to an orphanage and saw maybe 50 children. Имаше около 50 деца днес в това сиропиталище, което посетихме. And for a few people that's come with me, that was their first experience. И за няколкото хора, които дойдоха с мен, за някои от тях, това е първото такова преживяване през живота им. So it's very special to us to be involved in your life and the orphans of Bulgaria. Така че е много специално да имаме такова влияние в нашия живот и специално да
да имаме достъп до сиропиталища в България. And maybe next time when we go, може би следващия път, когато ние ще отидем, more of you may come along with us. Може и повече от вас, ако искате да дойдете с нас. Да? Да. Okay. Okay, well, добре. Are we going to move on now with the sermon? Yes. Okay. So you've heard me many times speak, so вие сте ме слушали много пъти да проповядвам, така че so tonight I'm going to ask Brother Ray to come and bring us the word of the Lord. Така че тази вечер ще помоля брат Рей да дойде и да поднесе Божието слово за нас. So fasten your seatbelts. Затегнете си коланите. Open your heart. Отворете сърцата. Because the Lord wants to minister to you. Защото Бог иска да ви послужи. Нека да ви кажа това. The more open you are, колкото сте по-отворени за Бога, the more God can pour out. Толкова Бог ще може повече да работи с вас. Разбирате? The more hungry, колкото сме по-гладни, the more God will give. Толкова е повече Господ ще ни даде дар. So be open. Да, че бъдете отворени. And invite Brother Ray here now. Нека да поканим брат Ray да дойде. Praise God. Слава на Бога. Слава на Бога. Praise God. Really good, isn't it? Right. Thank you for being here. It's a while since I've been here. People don't know me. I've slimmed down a little bit since last time. Do you remember? Oh, a little bit slowly, brother. I've slimmed down. Yeah. A little bit since last time. Значи това, което се случило с мен от милия път, като съм идвал, помните ли ми, малко съм по-отслабнал тук, ако виждате. That's a good thing. Но това са добрите неща, praise God. Слава на Бога. Let's not go there. I'm going to share some things there. Ще ви споделя един пример. I really believe. Аз наистина вярвам, that God wants to touch everybody's heart here. Че Бог иска да докосне сърцето на всеки един тази вечер. God is a God of intimacy. Бог е един, който никога не се променя. And sometimes we don't know how to be intimate. И някой път ние не знаем как да се обърнем към него. But when we don't know something, но когато не знаем нещо, God is there to teach us. Бог е там, за да ни обучава. That's good, isn't it? Не е ли добре това? But before I go on with that, I just felt it on my heart. Преди да тръгне с тази посока, искам да ви пусна сърцето си нещо. To honor Tommy. За Томи. He didn't know I was going to do this. Той не знае, че това ще направим сега. He hasn't paid me. Той не ми е плащал. But he's an incredible man. Но той е... You interpret. Той е вълнуваш човек. He's a man of character. С добър характер. And whether you realize it or not, дали осъзнавате това или не, you have a jewel here. Вие имате богатство тук. Okay? Okay? Wealth that's in Tommy, и богатство, което е той, you can partake of that. Вие може да получите от това нещо. The things that Tommy has been through, нещата, в които Томи е въвлечен духовно, you can share in those fruits. Вие може да се ползвате от тези духовни плодове. And that is a very rare thing. И това са много редки неща. And I just want to honor you for that. Yeah. It's a beautiful thing. И това са прекрасни неща, така че ползвайте се. Слава на Бога, слава на Исус за всичко. Does anybody play computer games here? Някой от вас играл ли на компютърни игри? Софи, ти са. Some people. Някой. Okay. I want to share something. Бих искал да споделя нещо. Because God is very practical. Защото Бог е изключително практичен. In every age. Във всяка област. Okay. There's a game. Има една игра. A football. Футбол. I don't play football personally. Аз лично не играя тази игра. Because at school. Защото в училище I was good at running. Бях добър бегач. But my feet are too big for my ankles. What? My feet are too big for my ankles. Но все пак ми бяха... Не, някоя шега е това, че ми бяха много големи номера на обувките. So when I ran at school, и когато тичам в училище, I was in front of everybody. Поради тая причина бях пред всеки един от другите. And when I kicked the ball, и когато обоих такива обувки, my feet are like ping balls. Кръфята ми изглеждаха като flippers. Пейнтбола там някаква, като все едно, както на
на хокея тези стикове. And the ball went. И като го правя така и топката е фърчи на някъде. So they put me in the goal. Така че да ще да спра това. So I don't like football. Затова не харесвам футбол. Praise God. Yeah. But I'm going to talk about this computer game. Но бих казал нещо във връзка с тази компютърна игра. And on this computer game, едно важно нещо за компютърните игри. I can't remember the name. Не си спомням името и на тази игра. But you play every player on the field. Но ти, това е някаква такава като ферма все едно и ти различни играчи. So you can be the defender. Така че можеш да бъдеш и нападател. You can attack. Може да атакуваш. You can be any position. Може всяка една позиция да вземеш. But only one position at a time. Но само една позиция за определеното време. And I believe that's the same in the kingdom of God. И аз вярвам, че това е същото за Божието царство днес. We can all, ние всички, function, нашите функции, in all the positions. Може да имаме всеки един да завзема всички позиции. We may prefer a few things, но ние трябва да предпочитаме няколко неща. One thing, едно нещо, or many things, или много неща. But we can only function, но понеже те са много функции, in one thing at any one time. Имаме право само на едно нещо за това време, което имаме. And that's how God wants us to be. И така Бог иска да бъде, така Той е наредил. So in the body of Christ, така че в тялото на Христа, we can all function, ние може да имаме много функции, each knowing its part, и всяка една да има своята част. Being perfect harmony, и трябва да бъде в перфектна хармония с другите. And if somebody moves their position, и някой може да се премести от една позиция в друга, we can all adjust. Но всички трябва да бъдем заедно там. Because the gifting of God, защото даровете на Бога makes way for us. Те отварят път за нас в живота. And that's one of the things I want to challenge you with tonight. И едно от нещата, с което бих искал да ви предизвикам тази вечер, the word flexibility. Думата гъвкавост. So remember flexibility. Така че запомнете гъвкавост. Say flexibility. Кажете гъвкавост. God wants us to be flexible. Бог иска да бъдеш гъвкав. Amen. Do you believe that? Вярвате ли го това? Да. Every living thing. Всяко нещо на живота has to be flexible. Трябва да бъде гъвкаво. Otherwise it dies. Иначе то ще умре. It cannot function. Няма да има функция. Every human being, всяко човешко създание, just merely by breathing, както и аз, живееме чрез дишане. Has to move. Трябва да се движим по някакъв начин. I'm a qualified nurse. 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 What was nurse? Doctor. Doctor. Similar. Значи той е такъв дипломиран доктор. Медик. And I know when the body stops being, stops adapting. И аз знам, че когато тялото спре да се адаптира към обстановката, it stops working. Спира да работи. But this is not a rebuke. Но това не означава, че е смъмрене. Не означава, че трябва да спреш. This is an exciting thing. Това са вълнуващи неща. It means we have more. Което означава, че ние имаме повече. So if you feel, така че когато ти чувстваш, you're in a place, и се чувстваш на едно място, that is the same. То е същото. Remember, запомни, that there is more space. Има още пространство за теб. And there is more room. Има още стаи за теб. For you. За теб. And you can have as much room. И ти можеш да имаш повече стаи и възможности, as you dare. От твоите родители. Because God likes, защото Бог харесва people who dare. Dare. What is it there? Have courage. Бог харесва хора, които имат насърчение и са насърчители. In England, the SAS. В Англия това е SAS някаква организация. Which is a military organization. Това е някаква военна организация. Special forces. Специални такива тимове, екипи. Their motto, моторизирани, is who dares wins. И те следят там за нещо си. And it's the same with God. И същото и при Бога. Dare we believe God. Dare we believe.
we have the courage to believe. Значи, същото и при Бога, ние сме така също подобни екипи, които трябва да се насърчаваме да вярваме в Бога. In everything. За всяко едно нещо. That's one thing. Това е едно от нещата. Do we have courage? Да бъдеш насърчен, насърчител. So remember flexibility. Така че запомнете гъвкавост. Remember, do we have flexibility? Do we have courage? Също бъди насърчен. I want to talk about faith as well. Бих желал да споделя нещо и за вярата. You may hear my voice is a little bit croaky. Може би чувате, че моя глас е малко така груб. And faith isn't about instance. Вярата не е нещо, което изведнъж става. Sometimes it is. По някой път е. Sometimes we have to wait. Но по някой път ние трябва да чакаме. We have to press in. Трябва да натискаме в молитва. We have to believe we received it. Трябва да вярваме това, което ще получим. And believe God's word. И да вярваме Божието слово. And walk as if we have it already. И аз ходя в тези неща вече. And with courage seek it out. И също ви насърчавам, че изгонваме болестите until we have it. Още преди да сме ги получили. And then when we have it, и когато някой път ги имаме, we have confidence. Ние имаме възможност да се освободим от тях. We move up a level. Ние се движим към по-високо ниво. We can go into the next challenge. Ние ходим към следващото предизвикателство. We become stronger. Ние ставаме все по-силни и по-силни. And we can encourage one another. И ние може да се насърчаваме един другиго. Those who are struggling. Тези, които са в трудности и беди. And we can impart faith. Ние може да приложим вяра за тях. At the level that we have. Според нивото, в което сме. And that's a beautiful thing. И това са прекрасни неща. Everybody here can do that. Всеки един от вас тук на това място може да ги върши. And the more we surrender to God. И винаги може да получаваме от Бога. The more we have. Тоест, винаги ще получаваме от Бога според вярата, която имаме. So say flexibility. Така че бъдете гъвкави в това. Say courage. Кажете заедно гъвкавост. Гъвкавост. Насърчение. Насърчение. Слава на Бога. Амин. It's a beautiful thing. Красиви неща. Това са красиви неща. Yeah. Абсолютно. Let me just pray. Нека да се помолим. Father, Отче, thank you, Lord. Аз ти благодаря, Боже, защото ти искаш всеки един свободен тук на това място. From everything, от всичко, that does not glorify you. Което не прославя те. Bind everything, Lord. Аз смъмрям всичко това in the name of Jesus, в името на Исус, that is not of you. Това, което не е от тебе, да се маха. Аз те моля да премахнеш и да приложиш кръвта на Исус на това място върху цялата тази сграда, върху всеки един на това място. И аз ти благодаря за свободата, която ти прокламираш в нас, и властта, и живота, който ти влагаш в нас. Амин. The next thing, следващото нещо, за което бих искал да помислим. Because God is happy with thinking people. Понеже Бог е щастлив, когато мисли за хората си. I don't mean thinking in your head. Аз нямам предвид мислене в главата, в ума. So you become intellectual. За да станете още вие по-интелигентни. So you don't do anything. Така че да не правите абсолютно нищо. So that you look at me like it's TV. За да ме гледате все едно на телевизията. And you decide if you like it or not. И вие решавате, искате ли да го гледате или не. That's not what God requires. Това не е целта на Бога. God wants us to listen and understand with our hearts. Бог иска ние да слушаме и да разбираме с нашите сърца. Absolutely. Абсолютно. I want to ask you a question. Бих желал да ви запитам един въпрос. What is in your heart? Какво е в твоето сърце? What is in your heart? Какво е в сърцето ти? What is in your heart? Какво има в сърцето? Jesus said. Исус казва. What do people say? Според хората, кой съм аз? Who do you say Jesus is?
Кой вие казвате, че е Исус? Кой смятате, че е Исус? Ask yourself that question. Попитай себе си такъв въпрос. Don't just say he's Lord. Не казвай само на готово, да, той е Господ. Although he is Lord. Да, да, той е наистина Господ. You will probably. Ти наистина, if you think, трябва да го осмислиш това. With your heart. Със сърцето си. Say what your need is. И кажи това, от което се нуждаеш. And that's who he is to you. Не кой е той за тебе. Because God wants us. Защото Бог иска to know Jesus. Да познаваме Исус in reality. В реалността, в която живеем. In our hearts. В нашите сърца. In our experiences. И в нашите преживявания. And in faith until we have that experience. И когато имаме вяра или нямаме такива преживявания. Is he a healer to you? Ако той е твоят лекар за тебе, твоят изцелител, is he a deliverer to you? Ако той е този, който те е освободил или освобождава, is he a commander to you? Ако той е един, който ръководи живота ти, is he gentle to you? Ако той е бил винаги нежен с теб, is he strong to you? Ако той е силен с теб, who is he in your heart? Кой е той в твоето сърце? Ask yourself. Опитай себе си. What is the most important thing in your heart? Какво е най-важното нещо за твоето сърце? What is the most important thing? Кое е едно от най-важните неща за твоето сърце? This is for everybody. Това се отнася за всички. It's for us all. Всеки един от вас. Where is Jesus on your heart? Къде е Исус в твоето сърце? Jesus has given you everything. Бог ще ти даде и той ти е дал всичко необходимо. Absolutely everything. Абсолютно всичко. But the enemy comes. Но понякога се случва така, to steal, kill and destroy. Че врага все още продължава да убива и да разрушава. It can be past memories. Той ти напомня стари спомени, past failures, стари чувства и провали, finance, финансови грижи, no friends, нямаш приятели, loneliness, самота, sadness, тъжност. It can be success. И той дори успява в това нещо. Be better than the next person. Даже се опитва да по-добре да се работи срещу теб, отколкото другите човеци. It can be anything. Той може да бъде всичко. But I want to challenge you. Но искам да ви предизвикам нещо. Flexibility. Гъвкавостта, за която говорим. Faith. Вярата. Courage. Насърчението. Because whatever is in your heart, защото каквото и да е в твоето сърце, that will be your crown. Това ще бъде водещото в ума ти. You understand? Разбирате ли това? That will be your crown. Това ще бъде вашата основа, позиция. And if it's not what God's given you, ако there is no what, if it's not what God has given you, ако няма нищо от това, което в сърцето, което Бог ти е дал, that crown needs to be cast down. Тогава нали, това трябва да си отиде, това обвинение в ума, за което говориш от страна на дявола. And we know in Revelation, и ние също разбираме в книгата Откровение, that even when we have a crown that God's given us, дори и да имаме корона, която Бог ни е дал, like the 24 elders, както тези 24 старей в Откровение, we still cast it down. Ние така или иначе пак ще трябва да ги свалиме, да ги мъснем. So whatever is in your heart. Така че завинаги това, което е в твоето сърце, if it's adoration, това е твоето ръководство, водителство. It's okay. И това е добре. Това е нещо от Бога. Humility. И това е вид смирение. That's okay. И Бог е за това нещо. But if it's a crown, ако crown, if it is above everything else in your heart, ако ти се изпълваш с каквото и да било друго в сърцето си, не със Святия Дух, will you lay it down? Ти тогава може и да паднеш долу, everything, да загубиш всичко, the good, доброто, the Christian, християнството, вярата, the bad, лошите неща, the ugly. Ти може да станеш глупав в очите на хората. And will you say, Lord, here I am. И тогава ти трябва да се изправиш пред Бога и да кажеш, Боже, ето ме. Holy available. Направи с мен каквото желаеш. I will let you. Аз оставам ти. Be whatever you want to be. Да направиш с мен това, което искаш да бъда. In me. В
в мен, regardless of how I understand it. Няма значение колко аз разбирам или не разбирам. Expand my heart. Ти да разшириш моето сърце. That I might be more than I understand me. Защото да бъда малко повече разбираш отколкото съм бил до сега. That I might be greater than how I live. Да бъда по-добре и по-добър отколкото съм бил допреди това. That I might be greater than my imagination. Също да бъда по-добър от моите представи за нещата. Even my hopes and dreams. Дори в моите сънища и мечти, планове, I'm going to trust you. Аз бих желал да ти се доверя with every area of my life. Във всяка област на моя живот. Can you do that tonight? Може ли да го направим тази вечер това? And if you have if you have trouble doing that, а дори да имаш проблеми точно сега, or something inside rises up and says no, и нещо отвътре, че ти казва не, you need prayer. Ти имаш също нужда от молитва. Because God just wants our hearts. Защото Бог това, което иска от нас, е единствено и само нашите сърца. The gospel is that you would believe that Jesus Christ. За Господ е важно ти да вярваш в Исус Христос. Who gave his life for you. Той, който даде своя живот за теб. Died in your place. Взе твоето място там на кръста. His blood was shed. Неговата кръв беше пролята. That we might enter into God's presence. За да може да имаме вход до Божието присъствие днес and enjoy God. И да се наслаждаваме, да преживяваме Бога. Know him. Да го познаваме лично. And explore our relationship with him. И също да развива нашите взаимоотношения с Него. To have an adventure. За да бъдем приети, да имаме приемственост. To be excited. За да се вълнуваме, да бъдем щастливи и развълнувани. And share that with one another. И да споделяме тези неща един с друг. So that when one has excitement, така че когато някой е развълнуван и щастлив, and somebody doesn't, или някой не е, they can pass it on. Ние да едни други да се насърчаваме. Just like a football team. Както в един футболен отбор. We're all covering each other. Едни други се покриват в самата игра. And I really believe. И аз наистина вярвам, that God wants people to stand up. Че Бог желая хората му да се изправят, да станат with their courage, с тяхната вяра и насърчение and protect one another. И едни други да се защитават, to stand with one, да стоят един за друг, to stand with Tommy, да стоят с Томи, примерно, to honor him, или да го уважават. A question for everybody. Въпрос за всички. How many believe that if you give a drink, колко от вас вярвате, че ако дадете едно питие на чаша to a prophet, на пророк, както пише там, you'll receive a prophet's reward. Вие ще получите награда на пророк. Everybody. You understand what I'm saying? Разбирате ли какво искам да ви кажа? The more you give, колкото повече вие давате неща, it'll be given to you. Те ще ви се върнат обратно към вас. Pressed down, shaken together. Така че радвайте се, събирайте се заедно, радвайте се. Pouring out in abundance. И едни други се окуражавайте по този. Who would like the reward of somebody who works harder than you? Кой знае, че някой работи повече от самите вас? Знае ли не? God makes it easy. Бог иска да направи лесен живота за вас. God wants us to bless one another. И Бог желая едни други да се благославаме. So remember this. Така че запомнете това. Faith. Вярата. Flexibility. Гъвкавост. Courage. Насърчение, кураж. And will you lay down whatever is before the Lord's feet? И ние трябва да легнем пред нозете на Господа. And let him be Lord of your life. И също така ние да напълно да отдадем живота си на Него. Be Lord of your mind. Той да бъде Бог на нашия ум. Be Lord of your body. Да бъде Бог на вашето тяло. Be Lord of your emotions. Да бъде Господ на вашите емоции. Be Lord of your experiences. Да бъде Господ на вашите преживявания. Be Lord of everything that you are and will be and have been. Да бъде Господ на всичко, което вие сте или вие сте имали или сте били. Because the Lord is Lord of all. Защото Господ е Господ на всичко и на всичко. That doesn't just mean people, that means everything.
Аз нямам предвид само хората. То си има предвид абсолютно всичко във Вселената. There is only one Lord. Той има само един единствен Господ на всичко. One Lord. Един Господ. One faith. Една вяра. One God. Един Бог. Praise God. So if, Слава на Бога. If you need, ако вие имате нужда от молитва тази вечер, because you're struggling, I'm sure Tommy will bring a time to do that, or if Wayne wants to come and speak. Вярвам, че може и Уейн да иска да сподели нещо и да се молиме. God just wants people. Господ желая хората си to dance with him. Да се радват, да танцуват с него. When there's lots of women in here. Има доста сестри тук между нас. It's not excluding the men. Нали, разбира се, не изключвам и братите. But I had an image in my mind. Но аз си напомням в ума of women dancing with the Lord. И си спомням жени, които танцуват за Господа. And I believe God wants us all to do that. И аз вярвам, че Бог иска ние всички да го правим това. To have joy. Да имаме радост. To have liberty. Да имаме свобода. With one another. Да се радваме и насърчаваме един друг. И също да бъдем близо до Господа по този начин. And not look at each other. А не да се гледаме един друг и да се критикуваме, коментираме. By what we see. И не да ходим чрез това, което виждаме. But see each other. Но да се гледаме един друг by what we see of their hearts. Чрез ходенето на нашите сърца. Because if we look closely at each other, защото ако ние се наблюдаваме близо един друг, every time we look at our hearts, всеки път, когато видим какво е в сърцето, and somebody else's heart, или в сърцето на някой друг, who loves the Lord, който обича Господа, we will see the Lord. Ние ще видим Бога, нали така? We will hear the Lord. Ние ще чуем гласа на Бога. And the most beautiful thing, in my opinion, и според моите опитности, едно от най-хубавите неща е това. In loving one another, обичайки се един другиго, in honoring one another, почитайки се един другиго, we are loving, ние имаме любов, проявяваме любов, and blessing the Lord. И по този начин обичаме и благославяме Бога. God wants us to minister to him. Бог иска по този начин да му служим с това нещо. And that's one of the ways that how we minister to God. И това е един от начините как ние да служим на Бога. By taking care of each other. Когато се грижим и когато полагаме грижи един за друг, and treating each other as the Lord. Грижейки се един за друг, ти се грижиш за Господа. Challenge. Това е предизвикателство. Challenge. Предизвикателство. Whatever you've done to the least of my brethren. Whatever you've done to the least, yeah, smallest of my brethren. Всяко едно нещо, което си направил за твоите брати и сестри, yeah? Jesus said, you've done unto me. Исус казва, вие сте го на мен и сте го направили. Amen. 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 Praise God. Do you want to lead a prayer for him? Yeah. If you want to come for prayer, ако искате да се молиме с една молитва, you can lead them about prayer. Yeah. Can we just make it just stand? Нека всички да се изправим. Той между другото Бог го използва в изцелително служение. Hallelujah. Praise God. Слава на Бога. God's not interested in religious people. Вижте, Бог не се интересува толкова хората дали са религиозни или не. God's interested in real people. Бог иска и се интересува от хора, които реално го търсят. It was Nathaniel. В Натаниел, ако се спомняте в Евангелието, Jesus saw him. Исус го видя преди това. Way off. Преди това там под смоковницата. And he said, here comes a true Israelite. И казва, това е един истински израелтянин. A man with no guile. Човек, в който няма лукавщина. Somebody who's just straight. Някой път Исус е бил винаги директен и точен. Somebody who doesn't mess about. Някой път той по заобиколен начин открива нещата. Somebody who doesn't try and dodge things in their heart. По някой път той говори дълбоко за неща в нашите сърца. But he's open. И ние трябва да сме отворени за това. That's what God desires. Ето това е желанието на Господа. Амин. Do you know what God desires? Знаем ли желанието, дълбоките копнежи на Бога? This is amazing, think about this. Това са невероятни неща, нека да помислим за това. God desires a man like himself. Божието дълбоко желание е човекът, да види човекът подобно на себе си. He just wants us to be like him. Това за нас е привилегия да бъдеш и да искаш да бъдеш като него. Holy.
Свят. Do you know what holiness means? Знаете ли какво означава святост? It just means clean and whole. Това означава чист и така справедлив. Because God is holy, there's no other God for Him. Понеже Бог е един свят Бог и няма по-свят от Него никъде на Вселената. When we're honest, we realize we're undone. Когато ние сме дошли при Него и ние наистина осъзнаваме колко голямо нещо е това. When we see this, we cry out, God. Когато осъзнаем и видим това нещо, ние викаме и плачеме пред Бога. Колко си милостив, Господи, благодаря Ти. And then when we receive the mercy, и когато ние получаваме Неговата милост, we rejoice. Ние се възрадваме. And when we rejoice, а когато ние се възрадваме, we start moving in the grace. Ние започваме да се движиме в Неговата благодат. Praise God. Слава на Бога! And then the joy of the Holy Spirit. И също в радостта на Святия Дух. Fills everything. Тя радостта изпълва всичко. Every part of us. Всяка част от нас. And that's what God desires. И това е Божието съкровено желание. That we have victory in every area of our lives. Да имаме победа, победоносен живот във всяка област на живота. Amen. Amen. So everything that we do. Така че всяко едно нещо, което ние правиме. Everything that we say. Всяко едно нещо, което казваме. Every action. Всяка една реакция. Just give glory to God. Всяко едно действие да прославя Бога. When we're having fun. What? When we're having fun. И това нещо ни прави радостни, щастливи. When we're relaxed. И така може да се отпуснем и да уплаваме. Whatever we're doing. Каквото и да правиш за Бога. Driving the car. Дори да шофираш кола. We just give glory to God. Ти въздавай слава на Бога с това нещо. Because of who we are. Защото има значение, знаеки кой е Той. We're not trying to please Him. Нека винаги да правим опити да угаждаме на Бога във всичко. Because we cannot please God. Защото в Библията ни казва, че ние не можем и принципно да угодим на Бога с дела. Only can we please God through faith. Само можем да му угодим единствено чрез вяра. And believe that we can all come boldly before His throne of grace. Аз вярвам, че ние всички сме призвани да имаме достъп до трона на благодатта. For helping times need. Който помага своевременно на нас. Слава на Бога! Слава на Бога! That's good. Това е чудесно, нали? That's exciting. Ние трябва да се вълнуваме. He's done it. I don't have to do it. You don't. Той го е направил. We don't have to do anything. Нещо да правим повече. Get rid of everything. Ние, той е направил абсолютно всичко за нас. If I had a small amount of money in my pocket. Ако аз, да речем, имам малко количество пари в джоба си. And I was poor. Или и съм беден. I might be tempted to hold on to that money. И също бих се изкушил да ги държа тези пари. To not let it go. Да не им позволявам да си отидат от мен. But if I believe God. Но ако аз вярвам в Бога. That He had more money than me. Той има много повече от колкото имам аз. And I'm not talking about money. И не говорим само за пари, за всичко. This is a principle. It's deeper than money. Това е принцип по-дълбок от финансите. I would exchange what I had. И това нещо трябва да е начин на мислене в нашите сърца. So whatever you have. Така че каквото и да имаш. And you want an exchange tonight. Бог иска да го замени с друго днес. Just come. В сърцето говорим. Така че нека да се молим. And we'll pray that the Holy Spirit. Нека да се молим и Святия Дух. Will give you what you need. Да ви даде това, което имате нужда. And more. И повече. And then more. И много повече. And then more. И много повече. And then more. И повече и повече. And then when you've had enough. Повече от това, което имаш. That you'd have more. За да имаш повече. Амин. Praise God. Слава на Бога. Praise God. Слава на Бога. Hallelujah. Hallelujah. Just wait 5 minutes. If you want to come, come. If you don't, if you want to wait where you are, put your hands up in the air, receive. You don't need it. You don't need them. You don't need a man. You don't need what? You don't need a man. You don't need yeah. Or a minister to be saved. Okay. Значи, вие нямате нужда от човек, за да получите от Бога неща. Така че ако искате някоя специална молитва, излезете напред. Излезте напред и ще се молиме. You can receive right where you are. Вие можете да получите дори и там на мястото си, на което сте. If it's embarrassing. Например, в различни такива примери. You don't want to share what's in your heart. Yeah.
just lay down before the Lord. Не е необходимо, според пример от Библията, да разкажеш всичко, което е в сърцето. Просто легни в сърцето си пред Бога в молитва. You don't have to. Yeah? You don't have to mention what it is. Не е необходимо също да се притесняваш какво ще направи той. Yeah. But I encourage you to have courage. Той е насърчител и той ще те насърчи. Така че ако искате, елате и напред за молитва сега. Because whatever you sow, защото където и да сте, you'll reap. Вие сте важни, вие сте почетени от Бога. And if you want more courage, така че ако искате повече насърчение, then be courageous. Let what? Then be courageous. Господ ще ви насърчи тази вечер. Whatever you want, so. Каквото и да желаете, казва в Писанието. Амин. Халелуя. Нека да затворим очи, да се молим, сестри и брати. Халелуя, Свята Душа, благодарим Ти, Господи, Маша, Рава, Сата, Рава. Халелуя, Божия, Маши, Рава, Сата, Рава, Сата, Рава, Сата, Рава, Сата, Рава, Сата, Рава, Сата, Рава, Святия Дух. Perfect love casts out fear. Той е перфектната любов, която изпъжда страха. Перфектната любов, която изпъжда страха. Довери се, Бог ще те чуе, Той не те изоставил. God will never harm you. Той никога няма да те забрави. If you come to him, ако ти дойдеш при Него with a bruised heart, с смирено сърце, he will heal that heart. Той или наранено сърце, той ще изцели сърцето. The Holy Spirit will be like a balm. Святия Дух е като един лекар, a healing balm. Изцелителен, като изцелителен мехлем, and bring relief. И той ще донесе освобождение. God is a God of relief. Бог е Бог на освобождението. God is a God of rest. Бог е Бог на почивката. Only in God can we truly ever find rest. Само в Господа ти може наистина да намериш почивка. Hallelujah. Believe God for big fish. Believe God. Tell God what's on your heart. Lay it down. Let the Holy Spirit take everything. Кажи на Святия Дух всичко, той да вземе всичко и да те освободи.
Hallelujah. All your troubles, give it to Him. Всеки един проблем, дай го на Него. Всички проблеми греши. Because He cares for you. Защото Той се грижи за вас, казва Божия. God is able to save. Бог е винаги способен да ви запази, да ви опази. Out of every situation. И да ви извади от всяка една тежка ситуация. He makes a way. Той е измислил план и път. Where you can't see a way. Следвайте Божия план и път в живота си. Алелуя. Амин. Алелуя. Алелуя. Нека да оставете Святия Дух да ви послужи и оставете му да ви върши в момента. This is not about a meeting. Това е не е само така едно служба просто. It's about a practice. Това е практическо нещо, практика. Every day. Всеки ден трябва да го оставяме да ни служи. Every day. Всеки ден. Every day. Всеки ден. Every day. Всеки ден. When you go home. Когато си отидете вкъщи. Continue. Продължете. Continue. Продължете. Continue. Продължавайте. Over and over. Много пъти, много пъти. I just believe the Holy Spirit is just moving over people. Аз вярвам, че Святия Дух се движи тази вечер в много хора от вас. Over and over. Все повече, все повече, все повече. Like a wave. Като една вълна, като едни вълни минават през вас. Just let that wave wash you. Нека неговите вълни да ни смият, да ни изперят, да ни изчистят. It's not about feeling. Не заради това, което чувстваме. If you don't feel it, дори да не го чувстваш, just believe it. Просто го вярвай. Say yes, Lord, if that's you. Кажи да, Господи, аз имам доверие, аз приемам, получавам всичко, което имаш. Повече, Господи. Повече от Твоята свята сила, повече от Твоята глас, авторитет, повече любов, повече мир. Всичко, което си Ти, всичко, което си Ти, всичко. Всичко, което аз раздавам себе си. Всичко, което имаш и което би могло да бъде. Дай ми себе си, Господи. И тази промяна ще се случи. That's the courage. Ето това е насърчението. Now whatever, wherever you are now, whatever's happening to you. Където и каквото и да се случва с тебе, няма никакво значение. Different people are in different places. Различните хора на различно място. Because we're different. Са различни, понеже ние така сме създадени. Receive it by faith. Получавай, приемай чрез вяра от Бога. Say thank you, God. И кажи благодаря ти, Боже. What you said you're going to do. Всичко, което би искал, бих да го направил за теб. You will always do. Което искаш да направиш с мен, направи го, Боже. You are faithful and true. Ти си вярност и истина. Can we all stand a bit? Нека всички да станем за момент, всички да се справим за момент. Халелуя. I want us all just to say thank you. Аз искам всички да кажем заедно благодаря ти, Господи. You are faithful and true. Ти си верен и истинен. Ти си верен и истинен. Jesus is faithful and true. Исус е верен и истинен. In every circumstance. Във всяко едно обстоятелство в живота. He is faithful and true. Той е верен и истинен. Той е верен и истинен. Now make it personal in your heart. Say thank you, God. Така че лично в сърцето си кажи на Бога благодаря ти, Боже. Благодаря ти, Боже. Thank you, Jesus. Благодаря ти, Исус. Your name. Твоето име. Is faithful and true. Е верен и истинен. Faithful and true. Верен и истинен. Faithful and true. Верен и истинен. There is no one. Няма нито един друг такъв, like Lord, както Господа, who is faithful and true. Който е верен и истинен. No man, нито един човек, no woman, нито една жена, nothing, нито един мъж, нищо, никой. He is faithful and true. Той е верен и истинен. Халелуя. Слава на Бога. Добре, слава на Бога. Как се чувстваме? Слава на Господа, сестри и братя. Има чудесно присъствие на Святия Дух, като по цялото време, когато говореше пастор Рей, брат Рей. Чудесна благодат. Колко от вас усетихте? How many people feeling the
presence of the Lord, really, yes. I feel too, yeah. Добре, Бог да ни благослови. Сега, има ли някаква специална нужда някой, за която да се помолиме? Да, кажете ги набързо, дори да ми ги записвам. Това ми аз предлагам молитвите да се молим за Петми, че нещо не е добре, обади ли се молитва. Ще се молим за мъчето. Да, няма проблеми. Благодаря на Бога, че почувствах Божията милост, когато сега се помолих. Благодаря на Бога, че почувствам голяма благодат и вярвам, че Бог ще изцели Зетми, защото когато брата почна да говори, нали, казва, вярвайте, и аз така една вяра ми дойде в мене, че вярвам, че Бог... Спира се. Какво се... Каква точна област? Нещо кръспа го е фанал да. И болни. Ще се молиме, да, това са сериозни неща. Други, казвайте други нещения. За моята сестра да се молиме, че тя е в болница и да. Е дигнала много изкърта и много е прикърта и ябълката. Няма смазване никакво и... Добре. Като ходиш на свиждане, води е винаги в молитва. Аз я водих сега преди да дойде и да каза, че усещам много лекота и... Чудесно. Това е най-важното. Господ другото има грижа. Да, други нужди казваме ли? Господа Бога в ходене, да не се спъва. Да не се спъваш физически или духовно? Духовно и физически. Добре. Да си като на 20-24. Аз се чувствам много млада. Добре. Друг някой? За Иван за съвършенност. За Иван, добре. Дори да не ги запомня, ние ги казваме Исус. Той е достатъчно паметлив. Той помни от сътворението на света за всеки един човек, какво е било, пък ама ли за нас. Друг някой? Да. Добре, молиме се, съгласяваме се с вас. Вижте, Божието слово казва, ако се съгласим, ние го знаем този стих с някой, но да знаете, молитвата в съгласие повече действа, отколкото молитвата, когато си сам. Молитвата, когато си сам, също действа. Но когато сме съгласили, се действа в пъти по-бърже. Като се съгласяваме за някой, който и да било, знайте, че това действа много по-бързо. Защото Бог го е казал и по този начин Бог стимулира да се събираме заедно. Хората мислят, че като не се събирам, ще станеш по-зле. Отивай там, се съгласявай, за теб се молят, и ти за някой друг, и Господ ще изцелява и ще върши знамения и чудеса. Добре, друг някой? Добре, амин, добре. Ти ли? Да. За теб? Да снимам дете. Да имаш дете, добре. За всички, които имат нужда от деца, за които се молим отдавна, за нашите близки домашни. Нека се съгласим и за моя син. Той сега в петък е на изпит по теория, там шофьорска. Бог да му помогне, защото той е един единствен и те обичат да късат, нали, за да може да печелят повече. И понеже той е сам на този изпит, нека пък Господ да благослови този път. Амин. И всички такива, които са тръгнали да изкарват книжки, като че кой знае какво е това книжка да изкарваш, голяма работа, все едно да си купа ютия. Голяма работа. И вече някакви огромни суми, огромни въображения, страхоти и там се тресат около това нещо. Ние всички, които имаме книжки, вие знаете, това е едно нищо. Затова в Америка са го направили $100 струва, плаща $100 и даже не ходиш на курс на нищо. Питате, готов ли си да изкараш? Да, готов съм. А ти не си чел нищо, но сядаш там. И шофираш, след това влизаш там вътре, той ти задава разни въпроси. Като завиваш надясно, кой имаш право, наляво, кой имаш право, и ти ги казваш и край. Е, това е изпит. $100 си готов. 150 максимум с самата пластика. Така че нека да се молим и в България да се срути тая алчна система, както се молихме и падна и комунизма, и падна и МВР-то, и всичките им власти, така и това ще падне. И книжката да стане не повече от 180-200 лева и достъпна до всички, без никакви алчноти там и сложноти, защото да имаш книжка не е като да имаш вечен живот. Вечен живот е по-ценно, книжката е по-неценно нещо, нали? Книжката няма да те заведе в рая, може да те заведе в гроба. Затова нека се молим и Бог да срине тая лакомия. Сега ми идва в момента на такива не толкова инструкторите, колкото системата е такава, за да може това да бъде достъпно до всички и също да се намалят и катастрофи и другите неща по пътищата. Добре, друг някой? За
за всички нашите младежи и за учениците. Амин, добре. За младежите, за ученици. Други. За България. Нека се молим за България. Бог да даде едно голямо съживление в България и хората да тръгнат на църква. Днеска знаете ли какво си говорихме с тях? Ние в цял ден сме с общение и това е толкова хубаво. Значи да се в общение с вярващи по цял ден, от това по-хубаво няма. Защото си говорим от една тема в друга, говорим по принцип за вярата. И си говорихме днеска, много важно ще ви го кажа, това и ще се молиме. В Словото Божие се казва, че които Божието царство на сила се взема. Нали така? Какво означава това? Казва, които се насилят, го грабват Божието царство. И сега ние трябва да разсъждаваме, така иска Исус. Ние не само така да четем на готово всичко смляно, ми седаш да разсъждаш. Какво има предвид? И стигнахме до извода, следния извод, съвременен извод. Онзи ден беше там някакъв си черен петък и масово пред разни магазини, не говорим толкова за България, колкото света и в Америка и в тяхната страна, се натъпкали там и се натискат на сила. Още малко ще счупат витрините. В момента, в който отвориха магазин, някои са седяли цяла нощ. Седи, за да чака сушоара место да го вземе за 25 лева, да го вземе за 18. Голяма работа, нали се едно и също. За 7 лева ти ще съсипеш нощта и съдиш излъган, защото така ги лъжи дявола. Той иска да им продаде някакво нещо ефтино, за да ги излъжи, че са щастливи. Обаче вижте тук едно нещо друго се вижда. Те всички се натискаха с голям наплив и като за да грабнат една никаква фалшива отстъпка с трайност, колкото захарен памук. Нали? Докато ние, ето така трябва да се насилиме, но за Божието царство, сестри. Е, той е хъст, трябва да използваме, но за Божието там да си. И тогава ще получиш, каза, които се насилят, го грабват Божието царство. Какво значи Божието царство? Господи, искам това. О, пристига. Господи, искам това. Това не е ли Божието царство? О, Господи, не съм спокоен. О, Божия мир идва. Ма нямам радост. Айде, Бог ти дава радост. Ма това нямам. Айде, това идва. Ма друго нямам. И почваш да искаш, освен това, почваш да служиш на хората. Щастлив си, когато служиш. Господи, искам да служа тук, искам да служа да пратя. И всичко, което поискате, казва Словото в молитва, ще ви бъде дадено. Ето това е Божието царство. Защо го имаме? Защото ние се насилваме да бъдем при Господа и Той ни го дава. Добре. Друг някой? Да. Бях забравила, че вчера, докато седяхме в Вкусен свят, се срещнах с една бивша наша колежка от ЗОН, Иванка се казва. Да. И тя ме помоли да се помолиме за нея, че има проблеми с гърлото, не е могла да приказва сега. Така, да. Горе-долу се разбираш, нали, как приказва. Запознах се с нейните колежки. Така говорихме си за просто Бог да ги докосне и трите. Амин. И да изцели нея и да ги спаси. Добре, друг някой има ли? Аз предлагам моите леля, че имат време проблеми с сърцето, Бог да изцели съвършено. Ако имате роднина за предлагане, също вдигаме на ръка. Предлагайте, не може да затрудним Бога. Вижте, Той не е човек, сестри. Ако някой от вас ми каже, бе, направи това за мен, но аз едно-две ще направя, а после вече крохваш. Ти не може да угодиш на всички, да угреш на всеки. Докато Той може, разбирате ли? Така че не се притеснявайте, че ще го натварите с проблеми. Той е всемогъщия Бог, който може всякакви проблеми да разреши по всякакви начини. Така че нека да се изправим всички, да се помолиме с една обща молитва. It's the last prayer. Халелуя! Господи, ти чу всичко това, което се проповядваше. Благодарим ти за това чудесно слово, за твоето безценно помазание тази вечер. Моля се, святи души, ти да излезеш това до мощно присъствие. Върху всички една от тези нужди предлагаме, нужди за изцеление, които се предложиха да получат изцеление, нужди за снабдение, да получат снабдяване, нужди за благословение, да получат благословение, нужди за закрила, за защита, за младежите, Господи, да получат нуждите, младежите, нуждата закрила, защита. За брат Иво се молиме да покажеш милост на изцеление в живота му. И не само за него, и за всички други наши близки, роднини, синове, дъщери да получат необходимото. Благослови моя син да изкара успешно изпита в петък. Благослови всеки един, който е тръгнал да изкарва някакви каквито и да било изпити. Благослови, Господи, лягането и ставането и пътуването и живота на всяка сестра, на всеки брат. Всеки, който мечтае да има деца, Господи,
Подари деца, Господи, както и на нашата сестра Силвия. И на всяка сестра, на всеки брат, молим се за очите на Аничка да бъдат 100% изцелени и ние смъмреме всички общи болести и каквито и да било отклонени, ги смъмреме в името ни Исус. Боже, ние те славиме, ние те благодарим, ние вярваме в Твоята мощна и великолепна сила и в Твоето мощно присъствие. Молим си тази вечер да се прославяш по мощен начин и да се движиш и да изцеляваш всички наши болести и всички хора, които се предложиха. Ще те прославим и искаме да те прославим за всяко едно чудо. За всеки един изцелен болен, Господи, искаме да разкажем и да разказваме цял живот за Твоята слава. Благодарим Ти, Господи, славиме Те, величаваме Те в мощното име на Исус. Амин! Всички заедно да кажем Амин! Нека да седнем за момент, скъпи братя. Ще имаме нашето дарение. Сега ще спеем една песен и след това ще завършим нашето богослужение. Като в следващата служба с нашите гости ще бъде в неделя, тук ще имаме пак служба в неделя вечерта, само че друг някой от тях ще ни послужи. А вие се молете и за нашите пътувания, които ходим, утре ще ходим в църквата в Костенец, там и сестри му вечерта. В петък ще бъдем в 1 часа в дома в Доганово, т.е. не в 1 часа, ще бъдем тук, който иска да дойде в дома, да дойде 1 часа тук пред църквата в този петък. И след това ще отидем там. В неделя сутринта ще бъдем в църквата в Ихтиман, 10 часа. И ще проповядаме, ще служим на хората там, който иска може също да се обади и да дойде. Така че молете се за нас, да няма никакви пречки, Господ да бъде с нас, да отваря врати, да ни пази от пътища, от лоши препятствия по пътя и така. Съгласни ли сме с това? Бог ще ви благослови изобилно, аз вярвам, не се притеснявайте. Божиите финанси не могат да спрат. Това е едно предимство. Финансите на света може да се спрат. Банките може да фалират. И като фалират, гледай какво стана. Събираха цял живот и изведнъж всичко изгоря. Нали така? Да. Бог обаче не може да спре да те благославя, защото Той се обещал. Казва, не се безпокой за утрешния ден. Неговите обещания важат и утре. И други ден. Казва, ако поискаш от баща си хляб, той няма да ти даде камък. Ако искаш финанси, той няма да ти даде змии да ти пуска от небето и болести, той ще ти даде повече от финанси. Нали така? Така че няма нищо страшно и лошо да искаме снабдяване от Господа и да сееме за Него и за Неговото дело. Амин? Нека да се помолим за това. Господи, ние ти благодарим. Преумножи нашите финанси, преумножи нашите семена, благослови нашите гости, брат мой и всички останали. И нека Твоята радост, мир, правда и Святия Дух да царуват в нашия живот. Благодарим ти за всичко. Всичко това молим и просим в мощното име на Исус. Амин. Ще пееме песен. За всичко ти благодаря, за всичко, което си ти, за всичко, което направи, правиш и ще направиш за мен. За всичко ти благодаря, за всичко, което си ти, за всичко, което направи, правиш и ще
Алелуя. Има ли някой да сподели нещо, свидетелство и нещо друго? Алелуя. Добре, нека още една песен да изпееме. И след това ще останем да общуваме с гостите, ще се поздравиме. Твоята кръв ме прави чист. Твоята кръв ми дава живот.